Ние ги съобщихме вече официално. Те са прехвърлени 60% от акциите на фирмата, която сме ви казали, която вече е обявена FS Management. Нещата, знаете, в Ботев от нова година се движат от двамата собственика, господин Съмов и господин Чадъров. Просто от вчера вече всичко е факт и е документално е направено как трябва да бъде. Процедурата беше малко по-тежка, малко по-дълга, предвид на това, че нормално все пак придобиват акции в футболен клуб Ботев, искат да бъдат изпипани нещата. Техни адвокати гледаха доста време така нещата, да бъдат всичко чисто изрядно. Никога е нямало драма на тази тема, просто малко се позабавиха във времето нещата, но и за момент нещата в Ботев не са спирали да върват, нито финансиране, нито движение по отбора, селекции и така нататък. Това е за момент. Това е етапа от развитието в Ботев, което трябваше да се случи. С стадиона ние не сме спряли да работим и в момента даже след малко имам среща на тази тема. Но знаете, че още от самото начало ви обявих, че когато има резултати, когато има черно-бяло, то днеска договор е черно-бяло с фирма Хит, аз ви го съобщавам. Когато имаме крайен резултат, подписан, официализиран с всичко, тогава ще бъдете уведомени, за да не поставяме излишни срокове и да има излишни напрежения.